Говоря се с един клиент, който има много сериозен алкохолизъм. Директно в прав текст му викам: защо, продължава ще каже, жена не може да задържи, нали, бизнесите му се провалят, всякакви глупости е правил, нали, той просто не може да се отърве от алкохолизъм, който е често срещано, нормално, зависимостите. И му казвам, викам: виж какво, искаш ли да се отървеш, защо не се подложиш на терапия? Той каза: каква терапия? Това е налечимо. Викам: не е вярно, ти просто не си чул, не си разбрал. И затова реших да направя видео. И му казах, викам: искаш ли да се подложиш на терапия? И той: слушам, добре. И викам: имаш ли пари? Наистина, често ти казвам директно в прав текст. Имаш ли пари? Имам. Колко ще ми струва? Помислих, защото ще трябва да го подложа на различни видове терапии, ще го пратя на много различни видове терапевти. Също на хомеопатия, на Spinal Energetics и моята терапия. И сигурно ще изкочат и някои други неща, които ще трябва да направим. И смятам бързо в главата си, казвам: виж, горе-долу около 200 лева ще ти трябват на терапия. И ще ти трябват горе-долу поне едно 10, реалистично погледното 20 терапии. Той мисли, калкулира в главата си, викам: но ще се отървеш от алкохолизма завинаги. Завинаги. Няма да се налага повече да се излагаш. Ще можеш да си водиш живота както ти си искаш. Готов ли си? Струва ли си? Той се разплака и вика: добре, къде е била тая информация до сега в живота ми? Защото наистина е така. Баща ми беше алкохолик, почина от това. Много разпространен алкохолизъм в България. И според мен хората наистина не знаят, че има терапия, която може да те излекува от тези неща. Стига да си готов да решиш да се подложиш. Говоря малко в мъжки род, но знам, че има и жени. И веднага просто отгоре ми казаха: направи това видео, бъди искрена, бъди откровенна, бъди директна, струва си, не се притеснявай, че темата е чувствителна. Има хора, които имат нужда да го чуят. Има лечение, да, трябва труд, ще трябва пари, но ще се отървеш от алкохолизма за винаги. Ще си свободен да твориш каквото искаш. Така че тук вече според мен просто е въпрос на свободна воля. Бъдете благословени, вълшебен ден и до скоро!